Джани! В Перник просто не ми си идва. Сега видях едно такова малко поинтерче с 3 крака. О, моля ти. Направо ти казвам как да не се един човек. А, така, то Джани да го направят на нищо. Едното е женско, другото е мъжко. Това е женско, е Лора. Моля ви се паспорта. Само на черните шишки. Нали, как ще ми съберем една клетка пил? Те са разпъти по останали. Я то Джари кафе. Не, сега утре трябва да, ако не го отложи пак. Джани, не така бе. Много ти е тъпа играта, Джани. Джани! Ей! Много ти груба играта, ей! Ама те и помежду си се...